Здравейте, аз съм Велислав, това е втора част на Пускам се на Survival. Горящо зомби, мри! Сега ще ме подпали, как лезна, ама... Паяк. Фак, това зомби телепорти. Зомбите за може да се подпали и да си умре. Какво ми пука, нали съм си с диамантен меч? Добре, хора, сега ще почна да ви показвам къщата. Отвънка я видяхте. И отзад. Така започваме. Тук имам някакви глупости. Там е джунгла. Ето може да. Така. Сега тук ми е нещо като... Тук си включвам телевизорчето. Чайте да се сложа на картина. Омагия съм диамантен меч. Който ръгът... Няма ли да си ми върнеш меч? Да, хора, не съм креатив. Така, тук натам е басейна към това. Ето тук ми е истинското легло, защото аз не мога да спа на уния големи 10 метрови спални. Сега отиваме към втория етаж. Да, тук е някаква мазичка, табуретки, някакъв телевизор, който дори не знам къде, какъв е. Сега отиваме на втория етаж, най-тъпото. Да, там има към да си. Ето коридор най-добре, защото тук винаги е пълно с ендърмани, извънземни, скелети, деца, селяни, зомбита. Така, ето там е банята. Чакайте, искам да ви покажа едно нещо. Гледайте сега. Хе-хе-хе-хе. Тук се спира от другото кранче. Не. Ето тук се спира. Чао, водички. Така, тук ми е кенефа. Така се отваря. Така, тук е мивката. Така е някакво бъгаво. Тук е още една бъгава мивка. И така... Почти умря, хора. Да, забравяш, че не мога да лета. Това е кухня, си ми е като каминка, но аз не я ползвам. Така, тук не знам какво е. Аз съм мъж и ще си оставя меча. Така, тук има... Искам да ви покажа едно нещо. Гледайте са. Тинк. Гледайте къде ми стреля меча. Така, че често е спрян. Така, това ми е колата, това ми е камиона. В колата мога само да се качвам. Вижте сега, тук да се отварят тия, но не стават, защото още не съм ми прибавил Magical. Така, това е камиона, който мога да се качвам отзад, незнайно си как. Няма ли стълбичка на този тъп камион? Добре, но някой друг клип ще го направя. Така, това е камиончето с рукца. Това е колата, която в нея мога да се качвам. Ето гледайте. Ама като направя мод, че мога и да карам. Ето това е отвън. Така, тук не знам си какви глупости имам. Чайте да излезна при басейна. Сега ще рушишкат баце Пешо. Кой знае, че днес е празникът на гейовете? Добре, показвам ви. Това и на някой друг. И ето какво... Това пиленце ли изстреля? Диня, бисквитка, ябълка, бисквитка, пиле. И аз се иззема. Добре, хора. Та врата махам от тук. Добре, хора, пишете в коментарите, ако искате нещо. Изстрелвай. Добре, хора. Това ще бъде всичко от този шибан клип. Моля, харесайте го. Аз съм едно 10 годишно грозно шибано дете. Чао. Ще чакам.